Пич, ти караш Hello Kitty, бе, брат. С кого ще се бориш? Аз не мога да разбера въобще как си позволявате вие да правите коментари в случая за господин Силви Кирилов, какви качества има, какви сили има той да се бори с, примерно, с Борисов и Пеевски. Вие карате двуколка. И вашата демократична общност ви се подиграва на това, че вие карате двуколка. Жени ви се подиграват на това, че вие карате двуколка и тук ми се седите като малко петле. Аз искам да се върна малко назад в това, което вие казахте. Вие ли ще бъдете символ на борбата с Борисов и Пеевски? Искам да ви задам един въпрос. В смисъл, символ такъв, какъвто представлява вашата група в Европарламента заедно с Ауди. Защото вие сте заедно в една група с ДПС. В Европарламента. Всичко това, което правите последните 7 дена е една много явно подадена ръка към ГЕРБ. Единствено вие 17 човека гласувате въздържал се за Рая Назарян, за да не излезе после господин Борисов и да ви каже, тук всички гласувате против. Нали, да ви се скара и на вас. Така да ва нашляпа зад врата.